Каква правиш? Дози. За какво даваш? Метронидазол? Да. С ножицата се оказа най-лесно. Между другото, метронидазол ние използваме фагил. Човешкия. Да. Струва много евтино, за разлика от ветеринарния продукт. 20 капчета са само 5 лева. И са по колко милиграма? 250 милиграма. За сравнение само да ви кажа, че 20 хапчета, ако купите същите милиграми от зоомагазин, колко ще струват? 36 лева. 36 лева, приятели! А едно хапче му стига за 4 дози. Да, на Хани Крум-Крум. След малко ще покажем как му ги даваме. И ние му ги даваме, защото го обезпаразитяваме с тях. Тези метронидазол има и обезпаразитяващи функции. Против гердис и протозоа. Да. И е най-ефективно. Но се дава поне 7 дена, нали, тканица? Да. По два пъти на ден, на 12 часа, по една четвърт хапченце за Хани Крум. Сега ще ви го покажа. Или всъщност дозата колко е? Дозата е 60 мг за него. Като той... На ден? Да. Не. За него на ден е 120 мг. 60 мг получава на прием. Прием. Добре. Като той е 2 кг и 500. Добре. Айде, давай го тъс. Хани! Аз искам да го намеря, това някак да се закрива. Като не види с хапчетата, знае да бяга.